Новини. Обзорна емисия новини на медийна група Добруджа. Добър вечер, госпожи и господа. Добричлии се жалват, че от тази сутрин от чешмите в домовете им тече мътна вода. Проблемът е най-сериозен в квартал Добротица, но в социалните мрежи има сигнали и за квартал Строител, Дунавите и част от центъра. С бутилка вода, която прилича по-скоро на боза, в студиото на медийна група Добруджа дойде Живко Петков, който живее в блок 42 в квартал Добротица. По думите му, водата е мътна от сутринта и продължава да е в подобно състояние. Инспектора техния влезе и в друг апартамент, нали, в входа. Оказва се, че навсякъде водата е една и съща. Мътна, която става за неизползваема абсолютно. Рези Добрич казаха, че ще обработят пробата, може би за около седмица. 4-5, максимум седмица. Във ВИК не съм ходил, не съм сигнализирал там, само в Рези Добрич. Главният инженер на ВИК Добрич Павел Павлов обясни, че с нощи в помпена станция Батово е проникнала замътнена вода. Докато се установи, че мръсната вода е попаднала в тръбите, тя вече е била насочена по магистралния водопровод към града. Изпуснати са пожарни хидранти, за да се източи замътената вода, но това ще отнеме малко време, уточни инженер Павлов. Общината ще проведе нов конкурс за директор на Центъра за защита на природата и животните в Добрич. Нито един от двамата кандидати за овакантеното място не е събрал необходимият минимум от точки, за да спечели конкурса, коментира за Радио Добруджа архитект Боян Коларов, заместник кмет на община Добрич. Поради тази причина Центърът ще продължи да се управлява от временно заемащия длъжността до провеждане на нов такъв. Нов конкурс естествено ще има, но трябва да помислим за причината, заради която, да кажем, нямаше повече кандидати, за причината, заради която предложените концепции все пак не бяха достатъчно добре оценени, да видим дали има някакви пропуски при нас в администрацията, за да няма интерес към тази длъжност. Естествено, че ще търсим повод да проведем нов конкурс. По колко точки получиха и двата кандидата? Максималният брой е 64, доколкото се спомням, едната кандидатка имаше 53, другата 54 точки. Какво точно не бяхте съгласни от това, което те предложиха? Ами как да ви кажа, има едно усещане, че нещо коренно различно трябва да се случи в центъра, което наистина не беше показано в концепциите. Освен това, на мен там ми липсваше сътрудничеството с така или иначе съществуващата неправителствена организация ПРОЗОО. Ние знаем, че тя е създадена, когато е създаван зоопарка, а в същото време по нищо не си личи да има някаква съвместна работа между тях. Това ние те първа ще го проучим, нали, по документи да... и ние като администрация да сме наясно. Документална фотоизложба бе открита в Народно читалище Йордан Йовков в Добрич. Библиотека читалния днес преди обед. Представяне на дейността на Университет Саламанка и научно-информационния център Българска енциклопедия към БАН и слушаха гостите от доктор Ралица Гелева, главен редактор, и професор доктор Джудит Елвия Гарсия Мартин, преподавател в Университета на Саламанка, Испания. Домакин на събитието беше секретарят на читалището Красимир Масурски. Фотодокументалната изложба «Селски жени» е от архива на Рут Андерсон, Испанското общество в Америка. Тя показва как жените от Испания представят своите традиции. Три дами изследват социалната роля и музикалното въздействие като източник на информация. Тази изложба, която представяме тук пред вас и ще остане в читалището известно време, е резултат от няколко проекта. Ние представяме в този свой проект как три дами изследват културното наследство. Нашия проект се нарича социалната роля за музикалните... така, въздействие върху музикалните произведения като информационен източник. Тези снимки са направени през 20-те и 30-те години на 20 век. Тези снимки са направени от една много специална дама, която се казва Рут Матилде Андерсон.
Испанска църковна и дворцова музика ще звучи тази вечер в органова зала Добрич. Джудит Хелвия Гарсия Мартин от Университета на Саламанка, Испания, ще представи органови произведения на автори, творили в така наречения Златен век на Испания, времето между 16 и края на 17 век. Това са малко познати автори и композиции извън границите на страната ни, казва за Радио Добруджа тя. Образът на Испания извън нейните граници е повече фламенко и корида и по-малко изкуство в тази област, коментира младата органистка. Извън границите ни, на страната ни се гледа като на фламенко и корида. Тази вечер ще представя Златният век на Испания, много важен за испанската музика. Много интересни автори и малко познати композиции съм подбрала. Ще свиря автори, които са предимно от кралското обкръжение, като Антонио Кабесон и още Хуан Кабанилес от Валенсия, Пабло Бруно от Арагон, Хосе Енебра и други, които са представители на този златен век, живяли и творили във времето между 16 и 17 век. Ме парece muy cómodo de tocar, ме parece bastante completo. Инструментът в Добрич е много добър и към него може да се адаптира испанският репертуар. Публиката за орган в Испания е много малка. Това е музика, която е непозната за страната и затова тук своето място и роля има педагогиката, както и обучението и нейното представяне. Това е причина, поради която преди всеки концерт правя и кратко представяне. Николай Николов е от първия ден част от екипа на проекта Младежки център Добрич, вашето утре, който се осъществяваше по програма Деца в риск и остана да работи 4 години до края на проектните дейности през месец април. Сега вече е назначен на щат в Общинският младежки център Захари Стоянов като младежки работник. За този определено добър проект научава по времето, когато е завършил образованието си в УНСС със специалност икономика на човешките ресурси. В Добрич учи в средно училище Любен Каравелов и езикова гимназия Гео Милев с немски и английски, но признава, че сега вторият му език му върши повече работа. Независимо, че вече е на щат, много му се иска да си намери втора работа, която да му позволи да си помага финансово и да му създава допълнителни емоции. Когато човек се занимава с нещо дълго време, той има нужда да презареди, казва младият мъж. Кажи ми сега, какво ти е мнението за Добрич? Ами положително. Аз, щом съм останал тук и да, избрал си съм избрал да бъда тук, мен ми харесва това място. Не мисля да... Не възнамерявам да отида някъде друга да се преместя да живея. Тук е спокойно, имаме възможности. Наблизо е морето, големи градове също има, като Варна наблизо. Удовлетворява ли те работата, която работиш? Ще мислиш ли за в бъдеще за нещо по-различно от това, което в момента се занимаваш? Ами това, което се занимавам, не мисля да го прекъсна. По-скоро мога, обмислям за нещо допълнително да се занимавам. В какъв аспект, втора работа? Ако не е тайна? Ами, не съм, нищо конкретно не съм. Но имаш намерение, да имаш потърся, нужда да потърсиш. Да, нещо допълнително. Mm-hmm. Няма нищо конкретно още. А това от... Любопитно ми е дали от финансова гледна точка ти е нужна тази втора работа или просто за да си запълниш времето? И от двете, защото искам нещо друго се захвана, защото малко да се... да презаредя, така да кажа, защото мисля, че когато едно и също нещо се занимава, човек 3-4 години има нужда от промяна. Още някакво предизвикателство. През нощта ще има променлива облачност, която утре ще намалее до слънчево време. Сутринта на места са възможни мъгли или ниска слоеста облачност. Вятърът ще бъде слаб до умерен от север. Минимална температура за Добрич – -9 градуса, максимална – 0.